Тунджа Ямбо победи с 2 на 0 отборът на Созопол, като гостите се отърваха от разгрома и благодарение на грешки на страничния рефер в първото полувреме. Още в 20-та минута съдията от Пловдив пропусна тънко положение в матча и вдигна съмнителна засада за великолепният гол на Трайо Грозев във вратата на Созопол. Нещо повече, 2 минути по-късно отново грешка на асистент съдията отмени отново заради засада и гол на Станимир Баев. Съдията вдигна флага малко преди вратарят на гостите да буксира в наказателното поле. До края на първото полувреме изнервени домакините търсеха гола, но записаха само 2 греди. Топката попадна в напречната града след шут на Станимир Баев и малко по-късно след пряк свободен удар на Румен Босилков. Футболистите на Тунджа Ямбол решиха матча в първите 15 минути на второто полувреме. В 48-та минута Трайо Грозев игра красиво в наказателното поле и игралецът с екипа на гостите ямболски възпитаник Спас Дончев спря топката с ръка. Грозев реализира дуспата без проблеми. 10 минути по-късно красива комбинация на тунженци премина през Станимир Баев, а перфектното подаване на Елховлията бе засечено от Румен Босилков, като голмайстора не пропусна да покаже и предното си салто. Ямболските футболисти след преднената от 2 гола заиграха красиво за публиката, но отново липсваше голов удар. Гостите от Созопол в края на двобоя потърсиха почетно попадение, като 4 минути преди края Ангел Делчев пропусна да реализира с глава. Веднага след това трета града в матча за Тунджа Ямбол удари Трайо Грозев. След четвъртата поредна домакинска победа, отборът на Тунджа Ямбол заема 10-то място във временното класиране с актив от 13 точки. Тунджа Ямбол в неделя гостува на последните Странджа Металург в Средец.